Някои мистерии сякаш са обречени да останат неразгадани. Но какво се случва, когато времето, технологиите и непоколебимата отдаденост откажат да ги оставят да избледнеят? Тази вечер ви представяме 5 истински криминални истории, в които невъзможното стана възможно. Пригответе се да бъдат оспорени вашите възприятия за справедливост и да бъде намерено решение. Преди да се потопим, отделете малко време, за да натиснете бутона «Харесвам» и да се абонирате. Само ако наистина ви е приятно да изследвате тези истории с мен, и ми кажете в коментарите откъде гледате и колко е часът ви. Винаги е невероятно да виждаме как нашата общност се свързва по целия свят. А сега се настанете удобно, приглушете светлините и нека заедно разгадаем мъчителното пътешествие на тази вечер. Дело номер 1. Неразгаданото убийство на Леола Джордан. Спокойствието на една лятна вечер в Пикаюн, Мисисипи, беше нарушено на 30 юни 1998 година, когато 77-годишната Леола Джордан беше брутално нападната в дома си на улица Уошингтън. Матриархът на любящо семейство, Леола беше известна със своята доброта и непоколебимия ритуал винаги да заключва входната си врата. И все пак, в онази съдбовна нощ, нямаше следи от взлом, никакви разбити ключалки или прозорци. Този озадачаващ детайл доведе разследващите до смразяващо заключение, че Леола вероятно е познавала нападателя си, допускайки го доброволно в нейното убежище. Първоначалната оценка на местопрестъплението подсказваше отчаяна борба. Изглеждаше, че Леола се е събудила, за да се изправи срещу нападателя си, което доведе до жестока свада, която в крайна сметка отне живота й. След като нанесе фатални рани с нож, извършителят изчезна в нощта, оставяйки след себе си объркана общност и опечалено семейство. В продължение на близо 23 години случаят на Леола Джордан оставаше мъчителна мистерия, студено досие, събиращо прах в полицейското управление на Пикаюн. Положението започна да се променя през октомври 2020 година, когато капитан Ронда Джонс от полицейското управление на Пикаюн погледна отново към студения случай на Леола. Осъзнавайки ограниченията на ресурсите на малък отдел, капитан Джонс потърси нетрадиционно, но жизнено важно партньорство с популярното предаване на Oxygen Network Cold Justice. Това сътрудничество се оказа революционно, особено по отношение на ключовия аспект на ДНК доказателствата. През 1998 година, когато местопрестъплението беше щателно обработено, следователите бяха събрали почти дузина проби от нощницата, която Леола носеше, когато беше нападната. Тези проби, за които се смяташе, че потенциално съдържат ДНК-то на убиеца, останаха непроверени повече от 2 десетилетия поради липсата на съвременни криминалистични ресурси в полицейското управление на Пикаюн. Cold Justice се намеси, улеснявайки прехвърлянето на тези безценни проби в частно заведение, което обещаваше много по-бързо време за обработка от традиционните канали. Очакването беше осезаемо, когато започна ДНК тестването. Когато резултатите най-накрая се появиха през 2021 година, те донесоха шокиращо, но в крайна сметка оправдаващо разкритие. ДНК профилът, генериран от доказателствата, недвусмислено сочеше към един човек, собствения внук на Леола Джордан, Серхио Уилямс, който сега е на 47 години. Арестът на Серхио Уилямс донесе дълбоко, макар и горчиво сладко, чувство на удовлетворение на семейството на Леола. Те я бяха описали като непоколебимата матриарх, краягълният камък на живота им. Болката от загубата й се утежняваше от годините на несигурност, но сега най-накрая имаха отговори. Трагедията беше допълнително подчертана от един трогателен детайл.
Леола трябваше да пътува до Джулиет още на следващия ден, за да присъства на церемонията по връчването на значки на внучка си в медицинското училище. Радостен повод, жестоко отнет от акт на невъобразимо предателство. Разрешаването на случая на Леола Джордан резонира дълбоко в полицейското управление на Пикаюн. Началникът Фреди Ренан и помощник-началникът на полицията Джереми Рай, и двамата от които бяха сред първите служители, реагирали на ужасяващата сцена през 1998 година. Изразиха огромна благодарност. Бруталният характер на престъплението беше оставил незаличим отпечатък върху тях, подхранвайки решимостта им да видят справедливост възтържествувана. Да могат да дадат удовлетворение на семейството на Леола след толкова години беше доказателство за тяхната упоритост и силата на напредъка в криминалистиката. Случаят е ярък пример за това как нерешените случаи, независимо от тяхната възраст, могат да бъдат решени, когато се обединят всеотдайни хора и иновативни партньорства. Дело номер 2. Трагичното изчезване на Стефани Сомърс. 30 август 1980 година е трябвало да бъде ден за празненство за Стефани Сомърс. 36-годишната, жизнена и пълна с живот, планирала специално парти за рождения си ден с 11-годишния си племенник Кели Робъртс. Те щяли да отидат в парка Six Flags Magic Mountain. Закъсняло парти за рождения ден, за което Кели се била облякла специално. Стефани обаче така и не пристигнала да го вземе. Часовете на тревожно чакане се превърнали в смразяващ ужас, кулминирайки с мрачното откритие на безжизненото й тяло в апартамента Прърнас в Силвър Лейк, Лос-Анджелис, Калифорния. Стефани наскоро се преместила в Силвър Лейк от Нюхол, Санта Кларита, изпълнена с вълнение за новата си глава в живота. Внезапната и насилствена смърт оставила семейството и приятелите й разтревожени, борейки се с невъобразима загуба. Веднага започнало обширно разследване, като от местопрестъплението били щателно събрани съдебни доказателства и били разпитани множество хора. Въпреки усърдните усилия на правоохранителните органи обаче, следите бързо се изпариха и случаят с Стефани Сомърс трагично замря, оставайки неразкрит повече от 3 десетилетия. 34-годишното мълчание най-накрая беше нарушено през 2014 година, когато детективите от Лос-Анджелис получиха нова следа, вдъхвайки нов живот на застоялия случай. Тази следа замесваше мъж на име Харолд Антони Паркинсън, който, колкото и да е смразяващо, живееше само на миля от апартамента на Стефани. Паркинсън бързо стана главен заподозрян и на 19 юни 2014 година. Ключово доказателство затвърди връзката му с престъплението. ДНК проба, взета от него, съответстваше на ДНК профила, открит върху тялото на Стефани. Дългоочакваните обвинения бяха повдигнати, носейки лъч надежда за справедливост. Слоевете от криминалното минало на Паркинсън обаче бързо се разкриха, разкривайки обезпокоителен модел. По време на ареста му за убийството на Стефани, той вече е бил в затвора, излежавайки присъда от 15 години до доживотен затвор в държавния затвор Чакуала Вали в Плайт за несвързано нападение. При това второ нападение, което се случи в Лос-Анджелис на 8 април 1981 година, беше застрелян Дерек Юджин Пери. Пери почина от нараняванията си, а Паркинсън беше арестуван, като присъдата му започна на 5 март 1982 година. Сестрата на Дерек Пери, Дули, сподели сърцераздирателен спомен за последното им хранене заедно в ресторант Сизлър. Той ме прегърна и ми каза, че ме обича. Спомня си тя с глас, тежък от мъка. Тя с любов описа по-големия си брат като отличен БМХ ездач и сърфист и брилянтен голям брат.
Мотивът за убийството на Дерек остана неизвестен или неразкрит от властите. След като научи, че Паркинсън е обвинен и в смъртта на Стефани Сомърс, страхът на Доли беше осезаем. Той е опасен човек и никога не трябва да бъде допускан обратно на улицата, заяви тя, повтаряйки чувствата на мнозина, които са били засегнати от насилието на Паркинсон. В съда адвокатът на Паркинсон изложи защитата си, твърдейки, че клиентът му не е нападнал Стефани Сомърс. Вместо това защитата твърди, че между двамата е имало романтична връзка по взаимно съгласие, предполагайки, че са спали заедно няколко дни преди смъртта Епърдеме. Прокурорите обаче оспориха това твърдение, представяйки доказателства, че Стефани, след кратък брак, е споделила с приятели, че е привлечена изключително от жени. Съдия от Лос-Анджелис, Катлин Кенеди, председателства емоционалното производство, като в крайна сметка описва случая на Сомърс като много унизително, ужасно и насилствено престъпление. Съдия Кенеди е убедена, отвъд разумното съмнение, че Харолд Антони Паркинсон е отговорен за смъртта на Стефани. На 4 февруари 2021 година, повече от 4 десетилетия след убийството на Стефани Сомърс, Харолд Антони Паркинсон, тогава на 61 години, е осъден на доживотен затвор без възможност за условно освобождаване, което гарантира, че никога повече няма да представлява заплаха за обществото. Затварянето, макар и отдавна закъсняло, най-накрая настъпи за близките на Стефани. Дело номер 3. В една тиха лятна сутрин, 4 август 1981 година, светът на един баща се разбива. Уилям Куейл, очаквайки рутинно посещение с дъщеря си, Силвия Мей Куейл, в дома ѝ в село Чери Хилс, близо до Денвър, Колорадо. Вместо това открива сцена на невъобразим ужас. Само 45 метра разделят домовете им, разстояние, което в този трагичен ден се усеща като непреодолима пропаст. Това, което открива, ще го преследва завинаги, най-лошият кошмар на родител – съживен. Силвия Мей Куейл, на 34 години, е жена, която наистина озарява всяка стая, в която влиза. Описвана от приятелите си като амбициозна, жизнена и невероятно дружелюбна, Силвия притежава дух, който привлича хората към нея. Тя има дълбока страст към историята и насочва организационните си умения в работата си като секретарка в архитектурна фирма. Но талантът на Силвия се простира далеч отвъд офиса. Тя беше изключителна готвачка до толкова, че дори стартира собствен бизнес, специализиран в изящни сватбени торти. Освен професионалните си занимания, Силвия беше плодовита художничка. Тя намираше огромна радост в създаването на керамика, много от които сестра ѝ цени и до днес, 3 десетилетия по-късно. Животът ѝ беше богат на приятелства, но семейството ѝ наистина я крепеше. Тя споделяше изключително тясна връзка с родителите си, Уилям и Мери, които живееха само на един хвърлей камък. Ежедневният им ритуал на сутрешно кафе заедно беше свидетелство за непоклатимата им връзка. Тази ценна рутина обаче беше внезапно и брутално прекъсната в онази съдбовна августовска сутрин. Малко преди 8 часа. Сутринта на 4 август 1981 година. В дома на Силвия бяха изпратени спешни служби. Уилям Куейл, след като направи ужасяващото откритие на безжизненото тяло на дъщеря си, трескаво се обади на 911. Предната нощ, около 23 часа, Силвия разговаря с сестра си по телефона. Рутинен разговор, който даде на разследващите важна хронология. Те знаеха, че Силвия е била убита някъде между този късен разговор и пристигането на баща й 9 часа по-късно. Когато полицаите влязаха на местото, те бяха посрещнати от смразиваща картина. Уилям Куейл описа как я намерил дъщеря си да лежи гола на пода в хола си. Последвалото разследване нарисува ужасиваща картина. Силвия беше прострелена,
намушкана многократна и удушена. Тя също така беше сексуална нападната. Аутопсията потвърди, че опустошителната загуба на Каир твърде изнакве е крайната причина за смъртта е кратка. Разследващите щателно претърсиха местопрестъплението, разкривайки две критични улики, които намекват за действията на извършителя. Телефонната линия, както в хола, така и извън къщата, беше умишлено прерязана, прекъсвайки средствата за комуникация или бягство на Силвия. Към смразяващите подробности се добавяше и фактът, че мрежата на прозореца на банята беше свалена и небрежно захвърлена в близките високи плевели, което предполагаше точка на влизане. Общо от местопрестъплението бяха събрани приблизително 140 доказателства, всяко от които беше мълчалив свидетел, чакащ да разкаже своята история. В продължение на години случаят с Силвия Мей Куейл оставаше мъчителна мистерия. Разследващите неуморно обработваха доказателствата, непрекъснато прилагайки най-новите технологични постижения в криминалистиката. Тяхната постоянство беше възнаградено през 1983 година, 2 години след смъртта на Силвия, когато криминалисти, използващи алтернативен източник на светлина, направиха ключово откритие. ДНК материал, който не е принадлежал на Силвия, беше намерен вграден в килима, където беше намерено тялото й. Този пробив запали нова искра на надежда. Същата година проблясък на развръзка изглеждаше наблизо, когато Отис Тул, известен сериен убиец, призна за убийството на Силвия. Новината донесе проблясък на облегчение, както на семейство Куейл, така и на разследващите. Признанията на Тул обаче, подобно на тези на неговия също толкова скандален спътник, Хенри Ли Лукас, често бяха ненадеждни. Лукас, който почина в затвор в Тексас през 2001 година, претендира за стотици жертви, но властите успяха да потвърдят само малка част от неговите хвалби. До 1993 година. Обвиненията срещу Тул за смъртта на Силвия бяха официално свалени. Причината беше неопровержима. ДНК-тестовете на доказателствата от местопрестъплението окончателно доказаха, че Тул не е източникът на ДНК-то, открито на местопрестъплението преди 12 години. Случаят отново беше върнат на замръзване. Въпреки неуспехите, следователите никога не се отказаха напълно. През 1995 година. Част от жизненоважния килим беше внимателно изрязана и представена на Бюрото за разследване на Колорадо за по-нататъшни тестове. 5 години по-късно, през 2000 година, пробата най-накрая даде резултати. Неизвестен мъжки ДНК профил. Макар че това беше важна стъпка, без съвпадение в съществуваща база данни, случаят отново замръзна, мъчейки се още 2 десетилетия. След това, през януари 2020 година, детективите и следователите по неразкрити случаи в Чери Хилс Вилидж решават да използват новаторска технология – генетична генеалогия. Този иновативен подход, който съчетава традиционния ДНК анализ с генеалогични изследвания, обещава да идентифицира заподозрени, дори когато директни съвпадения не са налични. Само 4 месеца по-късно технологията разкрива името, което толкова дълго е било неуловимо – Дейвид Дуейн Андерсън. По време на убийството на Силвия, Андерсън, тогава на 22 години, живее само на няколко мили от дома й. Въоръжени с тази важна следа, детективите по неразкрити случаи, по-специално следователят Робърт Фулър, започват щателно разследване на настоящия живот на Андерсън. Фулър пътува до Козат, където Андерсън сега живее, с дискретна мисия тайно да събере ДНК-то на заподозрения. Усилията на Фулър се отплащат. Той успява да намери 2 чувала за буклук, които Андерсън е хвърлил в контейнер за буклук. Вътре, сред изхвърлените предмети, има 15 предмета, които потенциално съдържат генетичния материал на Андерсън.
Сред тях беше кутия от ванилово кисело мляко. На пръв поглед безобиден предмет, който ще се окаже ключът към разгадаването на 40-годишна мистерия. На 29 януари 2021 година настъпи моментът на истината. Генетичен материал, извлечен от кутията от ванилово кисело мляко, окончателно съвпадна с ДНК-то, открито по тялото на Силвия и на местопрестъплението. Доказателствата бяха неопровержими. Докато разследващите се задълбочаваха в миналото на Андерсън, се появи обезпокоителен модел. Поредица от поне 8 убира в домове и бизнеси, извършени между 1981 и 1986 година. При един от тези обири в домове, смразяващо, той беше проникнал, като премахна и хвърли мрежа от прозорец, детайл, отразяващ сцената в дома на Силвия. Дейвид Дуейн Андерсън, сега на 62 години, беше арестуван на 10 февруари 2021 година. За първи път от 4 десетилетия убиецът на Силвия Мей Куейл имаше име и се изправи пред правосъдието. За съжаление, родителите на Силвия, Уилям и Мери Куейл, не доживяха да станат свидетели на обвинението срещу убиеца на дъщеря им. Уилям почина през 1999 година, а съпругата му го последва 10 години по-късно. И все пак постоянните усилия на всеотдайните следователи гарантираха, че дори в тяхно отсъствие правосъдието, макар и забавено, не беше отказано за любимата им дъщеря. Случаят с Силвия Мей Куейл е доказателство за непоколебимата ангажираност на правоприлагащите органи и силата на научния напредък в приключването дори на най-студените случаи. Кои други студени случаи са били решени с помощта на генетична генеалогия и как тази технология е променила пейзажа на съдебните разследвания? Дело номер 4. Тревожните признания на Едуард Сарат. Концепцията за убиец, който признава за своите отвратителни престъпления, не е нечувана, независимо дали по време на разследване, случайно или дори на смъртно легло. Но какво да кажем за признанията, които се появяват сякаш спонтанно, без рима или причина? Този обезпокоителен сценарий се разгръща с осъдения сериен убиец Едуард Сарат, чието спорадични признания за вина хвърлят светлина върху ужасяваща вълна от насилие, обхванала Пенсилвания и Охайо. Първата страница на Питсбърг Пост Газет през юли 1978 година. Крещи заглавия, свързващи Сарат с 18 убийства. И все пак, въпреки смразяващо последователния начин на действие, разследващите се затрудняват да го свържат окончателно с престъпленията с солидни физически доказателства. Това е докато самият Сарат не започва да прави самопризнания. По време на работата си, като шофьор на камион, с маршрути, пресичащи Пенсилвания и Охайо, е открито, че той потенциално може да бъде свързан с изумителните 27 неразкрити убийства в двата щата. Първото убийство с известна връзка с Едуард Сарат е това на Лутър Лангфорд на 1 юни 1978 година. Лутър е намерен мъртъв в дома си в квартал Западна Колумбия, в Южна Каролина, жертва на брутално нападение. По чудо, съпругата му оцелява. По-късно Едуард е видян публично да шофира в колата на Лутър и разследващите се опитват да го арестуват, но той успява да избяга. Колата обаче е открита и вътре разследващите намират бейсболна бухалка с пръстови отпечатъци на Едуард, оръжие, вероятно използвано за пребиването на Лутър до смърт. Докато претърсвали колата на Лутър за доказателства, следователите открили и няколко предмета, принадлежащи на Джозеф Уайнман. Джозеф, ветеран, и съпругата му били открити мъртви в дома си на 30 септември 1977 година, след като били претърпели тежки побоища, точно както Лутър.
Смразяващите връзки не свършвали до тук. Съдът бил и лице, представляващо интерес за убийствата на Франк Зиглар, Ричард Хайт, Дона, Уилям Адамс и Нанси Адамс. Франк бил застрелян в къщата си, на един хвърляй камък от резиденцията на Уайнман. Дона и Ричард Хайт били убити с пушка, а останките им били открити в дома им в Мун Тауншип на 4 декември 1977 година. Останките на 20 и 9-годишния Уилям Адамс били открити, но съпругата му Нанси не била намерена никъде. Едуард също бил настанен в Бризуд, Пенсилвания, на 31 декември 1977 година, когато Гай Милс, Лора Милс и Джоел Крюгър били убити с пушка. Въпреки тези нарастващи връзки, Едуард продължавал да се укрива от властите, като фантом, оставящ след себе си смъртоносна диря. Неговото царуване на терора най-накрая приключва през юли 1978 година. На 1 юли Едуард нахлува в къща, обирайки 3-членно семейство. След това завързва родителите и напада 15-годишната им дъщеря. След ужасяващото нападение Едуард, в пиянски ступор, заспива в една от спалните на семейството. Семейството, възползвайки се от възможността, успява да избяга и да предупреди полицията. Когато полицаите пристигат, Едуард все още е бил в припадък, което им позволява да го арестуват без никакви физически сблъсъци. Делото за тези престъпления се провежда в края на 1978 година, а на 20 септември 1978 година. Едуард Сарат е признат за виновен и осъден на 2 доживотни затвора плюс 200 години. По време на изслушването за произнасяне на присъдата, в странно и непоискано признание, Едуард признава, че е убил Джон Кинс в Бейден, Пенсилвания, през януари 1978 година. Тъй като вече е бил изправен пред доживотен затвор, той не е обвинен във връзка с смъртта на Джон. Въпреки това, през лятото на 1979 година, той наистина е съден за убийството на 66-годишния Лутър Лангфорд в Западна Колумбия, Южна Каролина, през юни 1978 година. Той е признат за виновен и осъден на още 2 доживотни присъди. От тогава Сарат е преместван между няколко затвора поради насилственото си поведение и дори опит за бягство. Останалите дела от 1977 до 1978 година впоследствие са прекратени, въпреки че следователите са убедени, че Едуард е отговорен. Просто няма достатъчно конкретни доказателства, за да бъде обвинен в тези допълнителни престъпления. Признанието му през 2021 година не е първият път, когато той е признавал за още убийства, докато е бил в затвора. През 2007 година той признава, че е убил още 6 души, включително Дейвид Хамилтън и Линда Хамилтън на 20 септември 1978 година, Джон Дейвис и Мери Дейвис през ноември 1977 година и Джон Фини и годеницата му Рене Грегор на 22 октомври 1977 година. Джон и Рене са били само тийнейджъри по време на смъртта си. Въпреки че разследващите са уверени във вината на Едуард за тези престъпления, времето на признанието му предизвиква озадачение. Веднага след признанието, Едуард иска преместване в затвор в Южна Каролина в замяна на подробности за местонахождението на останките на Рене Грегор, Линда Хамилтън и Дейвид Хамилтън. Молбата му е отхвърлена. След това, през юни 2021 година, той признава, че е убил Уилям Адамс, Нанси Адамс, Гай Милс, Лора Милс и Джоел Крюгер през 1977 година и че е убил Джон Кинс през 1978 година.
С тези последни признания се очертава смразяващо последователен начин на действие. Едуард обикновено е обирал домове, независимо дали е присъствал повече от един човек, и е било известно, че е стрелял по жертвите си. Няколко от местата на погребението им никога не са били идентифицирани, оставяйки семействата в мъчителна несигурност, отчаяно чакащи да се разбере какво се е случило с техните близки. Престъпленията на Едуард Сарат са извършени между 1977 и 1978 година, което означава, че е убил най-малко 12 души само за една година. Той се смята за заподозрян в неразкритите смъртни случаи на най-малко още 10 души в Охайо, Пенсилвания и Южна Каролина. Въпреки че лично е признал, че е убил 12 души, Едуард Сарат е осъден само във връзка с смъртта на един човек. Обосновката на правоохранителните органи за това е, че той вече е зад решетките, излежавайки множество доживотни присъди, и че екстрадирането му и изправянето му пред съд за тези допълнителни убийства би погълнало огромни суми пари и ресурси. За семействата на многобройните му жертви обаче, това обяснение предлага малка утеха и за мнозина се усеща като крещящо неуважение към загубените животи и трайната болка на останалите. Дело номер 5. Неочакваната жертва на Вирджиния Ханън. Пембрук, Масачузетс, беше тиха, сплотена общност, а Вирджиния Ханън беше нейното сърце. През по-голямата част от своите 5, 10 и 9 години тя беше обичаната обядваща дама в началното училище Брайантвил. Жена, чиято доброта и грижовна природа докоснаха безброй животи. Тя обожаваше да работи с деца, беше изключителна готвачка и живееше скромен, гостоприемен живот в своята жълта къща, лъч топлина в квартала. Така че, когато на 13 февруари 1984 година някой нахло в дома на Вирджиния и отне живота и шокът и ужасът отекнаха във всяко домакинство. Вирджиния живееше сама, съпругът й почина 13 години по-рано. Домът й беше магнит за децата от квартала, които често се отбиваха за сок, бисквитки и известните й печива. Тя също така проявяваше състрадание към бездомните животни, хранейки ги и грижейки се за тях без колебание. Вирджиния се беше пенсионирала преждевременно от работа, решение, станало възможно благодарение на значителното наследство от около $380 000, оставено и от Леля и Търбова в Калифорния. Тя беше забележително открита за това наследство, споделяйки свободно подробности от живота си, дори с непознати. Докато по-голямата част от парите бяха на сигурно място в банката, широко се спекулираше, че е държала част от наследството в брой, скрита някъде в къщата си. Въпреки че никога не е окончателно потвърдено като мотив, има смразяваща възможност новината за тези скрити пари да е достигнала до грешните уши, което в крайна сметка е довело до трагичния и край. Последното известно наблюдение на Вирджиния е било вечерта в събота, 11 февруари 1984 година. Тя и нейната приятелка Доли Хармит са отишли на обичайната си литургия в 17 часа в църквата Свети Йосиф, на около 6 км от дома на Вирджиния. След литургията те са отишли до ресторант Бис, седмичното им място за вечеря, на 7 км от църквата. Доли е последният човек, който е видял Вирджиния жива, освен извършителя. Тя остави Вирджиния пред къщата и около 19 часа и 30 минути. Доли си спомни, че Вирджиния се е затруднявала да диша, докато се е качвала по стълбите към къщата си. Но това е било често срещано явление поради емфизема на Вирджиния, здравословно състояние, което е затруднявало физическото натоварване. Никой в квартала не е чул или видял Вирджиния в неделя, което кара разследващите да смятат,
че нападението вероятно се е случило малко след като се е върнала от църквата в събота вечер. Вирджиния е била и основният болногледач на доведения си баща, който е живеел наблизо, приготвяйки му обяда всеки ден и носейки го в дома си. В понеделник, 13 февруари, обядът е настъпил, но нямало и следа от Вирджиния. Домашната помощница на доведения и баща се е опитвала да се свърже с нея за резервен ключ от къщата му, но не успяла да се свърже с нея и решила да се отбие лично до къщата на Вирджиния, за да я провери и да поиска ключа. Тогава помощницата направила ужасяващото откритие. Вирджиния била убита в леглото си. Видими били признаци на сериозни физически наранявания, въпреки опита на нападателя и пряка да я покрие с одеяло. Разследващите веднага били извикани на мястото. Те открили чифт найлонови чорапи, за които смятали, че са били използвани за убийството на Вирджиния. Освен това, отпечатък от обувка в областта на корема и ръж показвал, че извършителят я е ритнал по време на нападението. Целият квартал бил потресен от шока. Вирджиния била толкова всеобщо харесвана, че било почти невъзможно хората да си представят, че някой иска да й навреди. Входната врата и прозорецът до нея били подправени, което предполагало взлом, до който Вирджиния не е пуснала убиеца си доброволно. Освен това, Доли Хармит информирала разследващите, че Вирджиния имала банкнота от $100 в портфейла си, когато са отишли на вечеря. Когато полицията проверила портфейла и банкнотата от $100 я нямало. Това силно подсказвало грабеж като мотив, подсилвайки дългогодишните предположения, че извършителят е вярвал, че е запазила част от наследството си в къщата. Първоначалното издирване на нападателя не дало резултати. Съседите не били чули нищо необичайно в нощта на смъртта Пияре, което би могло да показва борба. Без никакви съществени улики или следи, идентифицирането на заподозрян се оказа изключително трудно и случаят с Вирджиния Ханан беше прекратен. Минаха около 37 години, преди полицията да направи големия си пробив. През 2018 година доказателствата, намерени на местопрестъплението, бяха повторно тествани и успешно беше генериран мъжки ДНК профил. За съжаление, по това време нямаше съвпадение в базата данни и следата оставаше студена. След това, на 3 февруари 2020 година, 58-годишен мъж на име Джеси Уорд почина. Година преди смъртта си, Джеси направи потресаващо признание пред приятел, че е отговорен за смъртта на Вирджиния Ханан. След смъртта на Джеси, този приятел информира полицията. Разследващите действаха бързо, като взеха кръвна проба от останките на Джеси, за да сравнят ДНК-то му с профила, генериран от местопрестъплението. Беше съвпадение. Джеси Уорд беше само на 22 години по време на убийството на Вирджиния. През март 2021 година. Окръжната прокуратура на окръг Плимут публично обяви новината, потвърждавайки съвпадението и заявявайки, че не е имало известна връзка между Джеси и Вирджиния преди нападението, което предполага, че тя вероятно не го е познавала. Племенникът на Вирджиния, Ричард Ханан, и съпругата му, Джуди Ханан, излязоха, за да изразят дълбоката си благодарност на полицаите, които неуморно са разследвали случая на Вирджиния в продължение на десетилетия. Този случай е мощно доказателство за забележителния напредък в криминалистичните технологии, особено в ДНК-анализа, и способността му да оглави усилията за разрешаване на стари случаи, като най-накрая донесе дългоочакваното затваряне на семействата на жертвите и известна степен на мир в общностите, белязани от неразрешени трагедии. С това завършва днешното видео. Наистина се надявам, че това ви е дало ценна информация за някои от най-пренебрегваните случаи през годините. Ако това ви е било полезно, моля, харесайте, абонирайте се и включете известията, за да останете в течение.
Ако не сте сигурни какво да коментирате, просто оставете 555, това ще ми даде знак, че сте гледали до края. Благодаря ви отново за отделеното време и подкрепа, предстоят още, така че следете.